Здравейте, аз съм Николай. В предното видео разгледахме подробно различни стъпки, които могат да се приложат при неизпълнение на режима за лични контакти, при предаване на дете. Те по принцип са актуални при обратния режим, при връщане на дете. В днешния епизод ще влезем малко по-надълбоко в темата за съдебното изпълнение и в частност изпълнително дело. Как се пуска, що се пуска, къде се пуска, какво се прави и така нататък. Така, аз съм юрист, аз съм баща, така че като цяло ще говоря като баща, много родители ще се препознаят, за някои това е ново начало, те първа започват да се учат и да гледат как се става. Целта на този видео като цяло е да ви се спестите ни пари от адвокати, понеже на мене ми струваше, мисля, че към 1000 лева пускането на изпълнително дело, но реално това всеки може абсолютно сам да си го свърши, всеки средно интелигентен човек, не е някаква сложна работа. За мен лично това си е една чисто канцеларска работа и наемането на адвокат за това, при условие, че има достъпна информация, която ще ви предостави, е напълно излишно. Въпреки това, сега не всеки може да се справи, не всеки... Има си различни хора, някой си прецени, че иска да действа с адвокат, абсолютно на всеки си право. Това видео не е насочено към тях, насочено и към хората, които искат сами да се свършат нещата и да имат контрол върху целия процес. Така. Да пристъпим първо към темата за съдебното изпълнение. Какво трябва да имаме налично, за да започнем съдебно изпълнение? За да започнем съдебно изпълнение, така рече ни трябва да имаме първо съдебно решение. Трябва да им издадени или предварителни мерки, или окончателно съдебно решение, в което да са посочени точка по точка кое, как, какво и защо се прави. Кога се взима детето, кога се връща детето, има ли други клаузи, като примерно наеми, плащания и така нататък, понеже те също влизат в частта на съдебното изпълнение. И оттам нататък продължаваме към следващите стъпки. Сега искам да вметна една скоба, понеже масово и включително и магистрати в държавни служби наричат съдебните изпълнители съдия-изпълнител. Вметвам тази скоба, понеже съм пускал жалба към прокуратурата във връзка с 2490А от наказателния кодекс за престъпления против правосъдието. Ставаше въпрос за подаване фалшиви данни към съдебното изпълнение от другата страна, с доказателства, с всичко. И прокуратурата ясно ми дефинирала, че съдебният изпълнител не влиза в терминологията на съдия, съдебен състав, какво беше още. Забравих, в този смисъл не подлежи на наказателно производство моята жалба. Така, това затваряме скобата, няма значение по същество за самото видео и продължаваме с темата за съдебното изпълнение. Всеки е чувал, че има частни съдебни изпълнители. Всеки знае какво е частен съдебен изпълнител. Частният съдебен изпълнител е лице, което упражнява принудително изпълнение. Хората го свързват с запори, кредити. Като цяло съдебното изпълнение не е само запори и кредити, то може да се упражнява и във връзка с други задължения, като например предаване на дете. Частни съдебни изпълнители са те са по чапката на Камарата на частни съдебни изпълнители, която е под контрола на Министерството на правосъдието. Частният съдебният изпълнител като цяло не е съдебен орган, той е изпълнителен орган, въпреки че като цяло е в иерархията на Министерството на правосъдието
И сега ще направим и малко обяснение и за другия вид, така наречения държавен съдебен изпълнител. Малко хора знаят, че всеки районен съд, или почти всеки, не съм сигурен, има така наречената съдебно-изпълнителна служба. Тази съдебно-изпълнителна служба е именно самата институция, или то не е институция, по-скоро вътрешен орган, при който са на заплата държавните съдебни изпълнители. Те имат абсолютно същата функция. Разликата е, че те са на заплата към съответната съдебно-изпълнителна служба, към съответния районен съд. И от тук идва сега една друга фундаментална разлика. Аз лично от моята практика, съпоставям с практиката на доста родители от цялата страна, правя следните изводи. Масово навсякъде се оплакват, че съдебните изпълнители отказват да образуват изпълнително дело, в частност частни съдебни изпълнители. И защо се случва това отказване? Сега на всеки ни е ясно, че частният съдебен изпълнител най-му апетитно се занимава с запори, имоти, кредити, понеже там сумите са големи, материалният интерес е голям, техните такси са големи и става дума за едни хубави пари, които се печелят с минимални усилия. И той човек, защо се занимава с вашия проблем, че вие не си виждате детето, че трябва да наложи глоба на майката или бащата, няма значение, в този случай майката, и трябва да ходи да се занимава и дори с принудителни изпълнения. И това е причината те да отказват. От друга страна, държавни съдебни изпълнители, поне са на заплата, при тях този проблем като цяло го няма. Обаче при тях пък има един много друг съществен проблем, че те имат работно време, което не включва събота и неделя. Когато един родител има проблем при предаването на детето, при вземането в режима му на лични контакти, това обикновено е събота и неделя, когато никой не работи. Естествено, че те по-голяма част от съдебни изпълнители тогава не работят, но някои евентуално, поне са частни, може да решат да окажат някакво съдействие, да отидат на принудително изпълнение. Така, сега да се върнем към началото на нещата. Как да пуснем изпълнително дело? Първото и най-важно нещо. Имаме съдебно решение. Или превременни мерки, то пак би трябвало да е с решение. Не съм минал по този етап, не съм запознат, другите могат да кажат. На базата на съдебното решение се пуска една молба към районен съд. Предполагам районен съд, може окръжен, зависи, където към текущото дело, на основание на член 404-405 от ГПК, се иска издаване на изпълнителен лист. Плаща една държавна такса от 5 лева. Сега, една скоба отварям, казвам единици за държавни такси, всеки само се прояви съответния районен съд, трябва да има ценоразпис за държавните такси, намерете си го, огледайте си го. Аз не съм чувал някой да е платил повече от 5 лева, възможно някъде да има и някакви други такси. Това като цяло не е обект на видеото да дискутираме държавните такси. Някъде даже и да е повече от 5 лева, тя примерно ще и 10 лева, което не мисля, че е някакво проблеми 10 лева да е с държавна такса. Така, ще приложим бланки към всяко едно нещо, кое как се прави и за предното видео, и за бъдещи. Тук отварям една скоба, значи тези бланки най-вероятно ще закъснеят, някои ще са веднага, някои няма да са, може да проверите видеята по-късно. Проблема е дефицита на време, понеже всеки един има ангажименти и ходи си на работа, въпреки че предоставим безплатна информация и на всички сме в помощ. Нямаме капацитет някой да се занимава с всички тези неща и отделят време. Така, затваряме скобата. Продължаваме нататък. Изпълнителният лист на база тази молба би следвало максимум до една седмица да бъде готов.
макар че чувал съм случаи, където 4 месеца не могат да дадат един изпълнител лист, но това са едни други теми. Няма да ги коментирам. И продължаваме нататък. Какво правим там нататък? След това пристъпваме към образуване на изпълнително дело. Създава съм молба, за която също ще се приложи бланка, където се прилага този изпълнителен лист. Значи, за да се образува изпълнително дело, изпълнителен лист е задължителен. Не може да се образува без изпълнителен лист. Изпълнителен лист като цяло е едно копие в голяма част на съответно съдебно решение, просто заглавено като изпълнителен лист, което служи като документ към съответния съдебен изпълнител, дали държавен или частен, на който той да се основе, на който да описан точно конкретно задължението на единия към другия. Единия се явява длъжник, другия се явява ищец. И двете страни могат да пуснат изпълнително дело, понеже и двамата имат задължения. Един има задължение да предаде, другия има задължение да го върне. Един има задължение за издръжка, другия има задължение за наем, примерно, ако има такива ситуации. Едно съдебното решение е като цяло един документ, който създава задължения и за двете лица, които са обект на съответния спор. Държавната такса за образуване на изпълнително дело, ако не се лъжа, беше 24 лева. Или 12 лева. Не съм сигурен, преди съм плащал, но не се сещам за кое съм плащал 12 лева, за кое 24 лева. Може да се проверите пак в сайта на съответния съд. Нещата ги има, не са големи сумите, нещата са... Държавните такси са ефтини, те са достъпни. От тук нататък, сега когато се образува изпълнително дело, това изпълнително дело като цяло може да бъде прекратено само от страна на този, който го е образувал, всъщност от вас. Другият не може да го прекрати и на практика това го казвам, във връзка с това да не си мисли някой, че за всяка една дата трябва да дава по 24 лева държавна такса за изпълнително дело. Не. Изпълнителното дело е едно, поне съдебното решение е едно. То задължението е постоянно, то не е моментно. То го има описано. При евентуално изменение може би се наложи отделно изпълнително дело, но като цяло изпълнителното дело един път се завежда и оттам нататък просто се подават отделни сигнали и жалби към него за пристъпване към незаместимо действие. Така е описано. И какво означава това? Един родител има задължение, но примерно не го спазва и вие подавате сигнал, че не е спазено. Искате да се глоби другия родител, има си механизми по член 27 от ГПК, има механизми по член 528 от ГПК. Едното става чрез съдебна покана, другото става без съдебна покана. Механизмите на съдебната покана са следните, описвате ситуацията, казвате не се изпълнява, искам да се издаде съдебна покана, съдебният изпълнител праща съдебна покана на длъжника по делото, на вас ви изпраща разпореждане. Това разпореждане, както казах в предното видео, трябва да се носи също при предаването на тя, ако го имате издадено, то издава допълнителна тежест. Така. Ако ответният родител отказва, възпрепятства изпълнението на задължението си, полицията може да го задържи съгласно член 529 от ГПК. Може да си го прочетете сега, не съм абсолютно сигурен какъв точно беше текста, но другият родител може да бъде задържан за възпрепятстване на задължението. Какво правим при принудително изпълнение? Принудителното изпълнение задължително става чрез съдебния изпълнител. Никой друг не може да го направи самостоятелно. Когато се пристъпва към принудително изпълнение, присъства съдебния изпълнител, социални служби, евентуално, полиция задължително и така нататък. По принцип, във всяка жалба към съдебния изпълнител
макар че той е длъжен и изрично може да опоменете, че искате съгласно член 528 от ГПК да се информира отдел закрила на детето. И освен, че го информирате, ви може реално да пратите и целият сигнал с всичките материали към отдел закрила на детето, да ги информирате лично, въпреки че изисквате съдебния изпълнител да го свърши. Вътре се подават данни от полицията, жалби, протоколи, каквото имате, двустранни протоколи, видеоматериали. Като цяло съдебните изпълнители отказват да приемат видеоматериали, понеже видиш ли, производството е по ГПК, не можело да бъде разпечатано с хартия, което не е много точно, защото може да бъде разпечатано, ама въпреки всичко нещата винаги се изпращат. Дори да ви откажат да ги приемат, вие си ги подавате на една флашка. Съдебният изпълнител може да не ги приеме като доказателство по делото, обаче той ще изгледа видеята и материалите така, защото ще му стане интересно. И това ще му формира мнение по самото изпълнително дело и ще вземе страна и ще натежни везната примерно в ваша полза, ако ви имате право. Мисля, че това беше всичко за съдебното изпълнение. Мога да уточним, че примерно, че по принцип глобите нарастват. Те започват примерно от 50, 100, 200 лева, стигат до 400 лева, мисля, че беше максимум. По принцип, идеята на съдебното изпълнение е да сплаши ответната страна, че ще подлежи на глоби, на санкции, за да може тя да изпълни задължението си, да не се мисли за някаква богопомазана, някакъв автор на цялата работа. В крайна сметка тя е длъжник, не е нещо друго. Така, благодаря ви, очаквам ви в следващото видео.